Здравейте! Като консултант в Matro.net ще ви представя двулицев матрак Lavender Duo. Lavender Duo е с вградени нанокапсули лавандула в текстила, които се активират при въртене на тялото в леглото и изпускат деликатен аромат. Ако обичате ароматерапията, този модел ще ви допадне изключително много. Защо? Защото ароматите възвръщат общото равновесие на организма. Ароматът на лавандула спомага за пълното отпускане на тялото. Това е един прекрасен начин за релаксация, особено след тежък и напрегнат ден. Lavender Duo е подходящ за почитателите и на двата типа матраци – пружинни и непружинни, поради интересното си надграждане на материалите в него. Точно от тук идва и самото наименование на продукта – Lavender Duo – матрак с две различни страни на комфорт. От едната страна матракът е с двоен пакет индивидуално паковани пружини, които правилно преразпределят тежестта на тялото и осигуряват великолепна поддръжка на гръбнака. А от другата страна комфортът и удобството са осигурени от комбинацията на високо еластична пяна за по-стабилна опора и мемори пяна, която реагира на температурата на тялото и заема формата на неговите извивки. Така, вие може да изберете страната, която предпочитате. Това е един чудесен модел с висока степен на ортопедичност и ароматерапия във вашата спалня. За повече информация може да посетите нашия интернет сайт matro.net или да се обадите на телефон 0700 200 22.